Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще гледате Туринг предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, утре от 16:00 съм нажила във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Вчера видях на намаление една кола, дето е някаква смесица между задницата на Audi и предницата на Lamborghini от суперите и си я купих. Беше намалена от 2 милиона и 500 хиляди на 300 000 за мене. Чакай, после що нямаш пари? Еми брат, как да не си вземеш нещо такова? Аз само се пълна с букуци коли, брат, и после. Ай, почваме ли? Ме няма да дадат парите, бе. Мозър ще ти съберем пари. Кой завъртя, бе? Аз. Монстра. Брат, бе, спри, само чипове ми дава, бе. 10 000 чипа. Е, си айдъл на мен да ми даде кола споко. Айде. Кола? За първи път някога? Всъщност, не. 20 000 поне? Добре, приемам. Ай, той си изби тунинга. Аз защо съм с тия дрехи по дяволите? Чай, Монстър, това ти ли си до мен? Да, не знам, нещо ми е станало с дрехите. Вчера играхме някакви хейстове с тия и ми е сменил дрехите. Аз съм още от това. Още от криницата, погледни ме. Бата, ужасно. Хора, а вие искате ли да направим още един път криница, кое да? Удари тежко лайк бутона. А, Васе, знам, че колата ми е, съм я смазал вече, ама я е прой. И ми кажи това, каква задница е? Това не е на Audi. Не е на Audi, знам, ама... На кво е? На радиатора, ако питаш мен! Брат, погледни го, какво е това? Все едно е недовършена! А, виж, дори се пръснаха! Все едно отпреде са... Все едно са срязали SUV отпреде и спортна кола отзади и са ги сляли. А защо са ети само по средата? Не знам, ама ме дразни, брат. И мен ме дразни. Като индиец е тази кола. Да. Ами не, че е бърза, бе, много набира. Аз съм я съсипал вече, така че по принцип е по-бързичко. Спри ме на доминатора, доминатор! Чакай, то ме изпревара. Е, няма значение, аз взем доминатора. Добре, твое! А, че брат, няма да го правя, намери ми друг доминатор. И NPC-то ми напръз мене. Намери ми друг доминатор, няма да плащам, за да го правя. Аз ще го плата. Ма няма и да го карам с душа. Мотора ми ще гръмне. Чакай, what? What? Видяхте ли това NPC как слезе? Това какво прави, бе? Брат! Чай, това не беше ли човека, който слезе от тази кола? Дойде, снимаме и започва да бяга. Моля! Между другото, тази мъгла е бахти гъстата. Като веждите ти! Аааа, не съм и гъсти вече. Какво? Аз ги оформих, не съм и гъсти вече толкова. Чакай, това, че ги оформяш, не значи, че ги... А, моля? Не ги оформих аз, нали отидах на фризор и оня ми устрига веждите без да го питам. Ама не, то не ти ги прави по-рядки, просто ти ги оформя. Е, да, оформи ги. И пак са ти гъсти! Брат, почти половина ги е изрязал, моля си. Ти имаше такива дебели като тикс обратно. Ще порацаха обратно. В момента... Пони ме полицията, бе, брат, тия нормални ли са, бе? В момента има много безплатни коли, между другото. Има Албан и Хермес, има Динка, те има... На теб са ти безплатни, защото си имаш... Не знам, що са ти безплатни. Но само на теб са ти безплатни. Добре, отивам да я зашивам тая кола с милион. Чакай, защо? Аз ти плащам ремонта, няма да я шибаш. Няма да ти излезе повече от 500. Аааа! 500. Аааа! Аз обаче няма да ги дам тия 500. Добре. Няма че да си взема аз 10x80, брат, да си ги турингувам на макс и да ги продам, как ми махнаха парите. Трябваше да го направя, не знам. Аз не знам, че ще ми ги махнат, между другото. Ма що, хаквали ли сте ти ги? Всичко, което имам в GTA ми е хакнато. Единството, което съм събрал сам пари да си купа е Elegy, което е безплатно.
Мале, колко си мизерен ти. Няма, аз непрекъснато харчих и после продавах. Защото ми, като си купувах някоя ефтина кола и не ми харесваше. А, ти така си изгуби всички пари, значи. Да, аз така ще съм в реалния живот, ако имах много пари. Е, тук на тоя паркинг има ужасно много коли. Чай вина на коя не сме правили тунинг. Кото и бе. Това има яки джанти, чакай. Монстъре! Намерих нещо, което си сейвам. Това е мое. А, колата Булкан прайри... Прайрито ли? Да, има много добър тунинг. Добре, ще взема нея. А, okay. Брат, не знам как NPC-то е паркирало тук, ама и другото NPC, чакай малко. Моля, как е паркирало така това, бе? Чуйте ме, Василия, разкари се от Лос Сантос къстъм са, ако си около него, за да може да се спомнят още такива коли и да си ги сейваме. Не, не, аз тая намерих на паркинга на казиното. Ама едно NPC, не знам какво става, обаче NPC-тата се побъркали, брат. Паркират некадърно. Защо бързе толкова, защо карат за 200 по града? Не знам, нещо става. Така, айде, влизам да тунинговам. Яде ми сега какво ще има за това. Така... Абе, монстър, тая кола Ирела каква е? Какво? Коя кола е Ирела тази? Някой Тойота трябва да е. Имаше една Тойота, дет не се същам как се казва. Дай на мен, на това ми прилича. Добре, армър, 30 000 човек! Спирачки, бъмпъри, ууу, моля, тази таратайка има такива бъмпъри. Ай майко, слагаме това, я да има отзад. Да, ето така, въй, човек, това ще стане много яко. Двигател, на макс разбира се. Я да видим сега ауспусите, ооо, тези тука ми харесват. Да, е така, посредата, определено и най-скъпото. Худ! Я да видим какво имаме насам. Карбонов или не, карбонов? Клаксона няма да го сменяме. Светлини слагаме, неони, след това, след като определим цвета. Имаме ливарита! Това с огънчето! Ретро графика, която не я забелязвам. Знаеш ли какво? Нека първо... Нека първо изложа това. Да пребоедисам. Ей, това не съм го слагал. Едно интересно оранжево. Sunrise. Sunrise Orange. Да го сложа ли той? Или розово? Не, розово... Виж сега, довери ми се. Искам комбинирай червено и някой тип синьо и ще видиш какъв як цвят ще стане. Добре, айде. Елик червено пробвай. Ей, това има някакви... О, е така ще го направя, е така ще го направя. Айде, готово. Червено с ултра блю. Скъртове. Слагаме карбонов, ето така. Спойлер не, сега да видим. Я да видим, имаме ли хубави спойлери. Да. Ето този. Сваляме максимално ниско. Трансмисия спортна. Торино червеното трябваше да пробваш. Що Торино, така е добре. С Ториното става най-добре. Така, монстре, кои гумиши и тупат най-много на тая? Ами аз ти знам цвета, брат. Кои червено? Ама аз съм с червена. Еми... Аз съм с синьо лилово. Ми се... Искаш ли да влязвам при тебе да ти кажа? Чакай, аз си намерих. Не денеш, ще се кача. Аз си намерих. Бих ти казал не от супер, а от спортния клас да провериш го. Да, да, спортен клас ще служа. Спомено се взех от моя гараж, Фокс. Аха. Ти само измених цвета. Така, тези... Опа. Бомба. Червен смоук. Прозорци затъмнени. Добре, почи съм готов. Майчице мила.
Какво е това, бе? Така, чакай малко, правим малко коренна промяна по колата. Махаме този карбон. Ето така. Сега гумите, въй човек. Много съм труден с изборите. Айде! Аз съм готов. Добре, Фок, запали си колата. Запалвам я. Бе, да запалиш, бе, не да я отваряш. Е, ще я отворя и ще я запаля, докато е отворено. Монстър е запали твоята. О, дяволски очи. Е, затова ми харесва червеното. Аз съм забрал червеното. Забрал съм червените неони отдолу. Нищо. Да ги оправя ли? Не. Чакай, как запалвате колата, докато не сте в колата? Фокс, запали я! Не знам как. Неговата е напълно стоп, нали знаеш? Аз знам как. Ай. Не, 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 не! Еми! Казах ти да я запалиш! Не, вече не може. Знаеш какво, твоята кола ще пострада също. Не! Разкарай се, бе! Разкарай се! Заставаш тук с мене. Бегай, мозър! Моята кола отказва. Айде! Отпаляха се гумите. Не, спукаха се гумите. Не. Айде, лад, сега да ги сравняваме. И този път, Фокс, запали си колата. Не знам как. Пак ще ти... Ако не мога пък шанс, бе. Не знам как, освен ако не използвам молотовки. Бах, ти смешно. Ама се скава ли шега? Да. Много смешно. Опачай, Остерез, удраме! Не съм, бе, виждаш. Удраме! Еми, съжалявам, че GTA не е добре синхронизирана игра, аз не мога да... Какво? Синхронизирана, пухли си. Да, само и това не каза. Чу се перфектно, върни записал така. Добре, добре. Синхронизация на сега. Така, отварям първо... капака ми падна сам! Моля! Аз ще ще и докарам колата. Капака ми се щупи! Брат, какво е това мен тебе? Така, хора, виждате прекрасния двигател, толкова е мощен, че капака не издържа и падна. Уху! Обаче не ме кевих багажика как се отваря. Някакво грамадно стъкло има отзад. Но пък поне има място, колата е двуместна. Отвътре какво имаме? Ми... Нищо интересно. Няма нито мултимедия. Има някакво старо, има някакво старо радио като по такситата. И това е. Ми, какво да кажа? Точно кола за състезания. Така, Монстър, отвори си твоята да видим. Фокса, Фокса. Добре, Фокс, отвори. Добре, си я. Добре, отваряме. А, този път си я запалил. Да, намерих бутона. О, браво. Така, какво да кажа, двигателят е по-хубав, пуда му се не види двигателя. Джандите са яки, той моите ме кефят сините, чай да ги покажа, аз забравих. Много ме кефят. Така. Ти имаш готини черни джанти. Отвътре салонът ти е много по-як от моя. Червен. Иначе интерфейса, типа нямаш радио, пуда ти плюя на колата. Нямаш радио. Така. Ми нямаш радио, виж! Ето го, бе, там виж червения бутон за включване. А, там долу ли е, бе? Въй! А скоростният ти лост? Що е такъв грозен, бе, брат? Еми, е така... Ужас, добре, интериорът ти определено е по-стар от моя. Поне така ми се струва. Багажикът ти е по-малък. И това е единствено имаш по-хубав двигател, ама на външен вид. А па вече колко коня е, не знам. Бизнес батъл! Е, ние не сме бизнесмени, ние сме прошлици. Няма такова нещо за нас. Добре, Монстър, отвори твоята. Стой само. Така, обикновени джанти.
Стой бе, тюфлек. Цялата червена. Остана бе, така като гледам си на Евростандарт 2, много чади, черно. Не изкарва бял да им, директно черен. Смяте къв за мърсител е. А, стоповете ти, що са пика... Брат, що стоповете са ти? Виж, що си във въздуха и са невидими? Моля? Монстре. Какви са тия дефекти? Какви са тия дефекти? Откачиха ти се от багазника. Тука си удрал колата и то много. Не съм я удрал, нямам докосва. Знаеш какво, стой. Тука гледай каква черта има. Стой! Не, стой, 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 стой! Сега ще ми падне и капака за тебе специално. Багажника се отвори. Я да видим дали ще ми иска пари за да я оправя. Не, излизай. Не ти иска пари за да я оправиш? Да, защото нямам демидж. Аз друго виждах. Чай вира, тук ли е дръскотината? А, сега няма. Добре, отвори са. Така, имаш същия грозен лост като на Фокса. Червен салон като на Фокса. Кола, която се е разклюмчила от това мандръсане до сега. Твоето радио прилича, все едно гледам апаратурата на НАСА. Парното ти е все едно гледам млада брат, такова с филтри на, на самата духалка. Дето то филтър трябва да го смениш, иначе смърди на умряло. Да, това е най-мощната клаутия. Ей, какво като? Багажника ти е щупен. Стоповете са ти във въздуха, окей. Друго, какво да видим? На чакай малко. Двигател е важен. Брат, какво е това червеното, бе? Каква е тази ламарина тука? Чакай, моля! Защо имаш ламарина тука? Това е рол кейджа. Не, това не е рол кейдж, ти нямаш рол кейдж, а имаш. Рол кейджа е. Въй! Е брат, това ако си някой по-дебел, как се качиш, бе? Е, не, ами аз не съм дебел, това си е за мен кола. А, добре. Майко, майко. И двигателът ти е красив, имаш двойна турбина. Майко мила. Добре, я да видим, аз нямам ни... Оле, майко. Отмъщение. Фокс! Аз се махам. Охей! А, мерси, мерси! Чай, Фокс, това ти ли си? Да. А, аз викам те. Пожарната бригада не можеш да маневрираш, защото Фокс е справил като аутист и Фокс им отказва пожарната и ти изгаси. Чай са, от двигателя ми останало е нещо. Купето да ти кажа така, черно ми харесва повече. А, защо ме биеш, бе? Брат! Нали сте пожарникари? Кой ме стреля, бе? Кухите! Кво става, бе, брат? Майко мила, тия се побъркаха. Куки ме стрелят, пожарна ме бие. Аба аз не съм престъпник, бе! Ами хора, линк че ще има долу в описанието да гласувате. И тук що полицаите ме power геймнаха и ме убиха. Не ми дароха шанс да се измъкна. И аз измислете имена за колите. Червена хикспетица, защото пише отзади хикспет. На Фокса какво ще е тая барака? Глазен. Пурпурен п***. А така, пурпурен. Перфектно. Добре. Полицая ме напсува, брат! Ти си жаващо те напсуват, така че не знам да изглъбваш. Моята ще се казва Синия огън, тъй като беше в синьо и гореше. Ами хора, до ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.